не трябва да правим разлика между бизнеса и домакинствата, тъй като и двете ще поемат много сериозен удар. Покачването на основните лихвени проценти от страна на Европейската централна банка в трите различни компонента, разбира се, най-много хората ги интересува рефинансиращата компонента, именно кредитирането. Кредитирането ще се оскъпи, кредитирането се оскъпява вече, както за бизнеса, така и за домакинствата. Те понасят тежестта от това, че в крайна сметка парите вече трябва да поскъпнат, тъй като парите се бяха обесценили прекалено много с политиката на централните банки и парите трябва да поскъпнат и съответно това ще вдигне лихвените проценти както по ипотечните им кредити, така и по бизнес кредитите, така и по потребителските кредити. Да, ще се вдигне процента и за депозитите, но в една такава ситуация, в която всеки през последните години се опитваше да инвестира средствата, с които разполага по един или друг начин, може би депозитите няма да успеят да наваксат това, че се вдигат лихвите по кредитите и по кредитирането. Проблемът за бизнеса е свързан най-вече с енергийната криза в България, а именно, че няма сигурност за дългосрочни договори, както за доставки на газ. Така нямаме сигурност по отношение на това какво ще се случи с енергийната система на нашата страна, с Маришкия басейн, който е много важен част от нея, с удължаването на живота на реакторите на атомната ни електроцентрала, с възможността за нови реактори в същата тази централа или изграждане на втора централа. Знаем, този казус е много много голям, продължаващ десетилетия. Нямаме прогнозируемост и заради тази липса бизнеса, разбира се, страда, като много страдат и чуждестранните инвестиции. Това, което още от миналата година и от тази година трябваше да се осъзнае, е, че колкото и да ни изглежда, че бюджета върви добре, тъй като имаме високи приходи заради инфлацията, те, разбира се, са съобразени с инфлацията, не са толкова нараснали заради събираемост. Много важни пера от бюджета катастрофират. Именно брутото капиталообразуване, което означава инвестициите в бизнеса, намалява с двуцифрени проценти към средата на тази година, което означава, че просто в икономиката, в българската, в реалната икономика не се инвестира. Не се ли инвестира в реалната икономика, няма да има пари и държавата да преразпределя.